Ето ни нас. Следващият ни гост гледа света от високо. Значи ви кажа, точно 210 см. Той е прекарал повече от 15 000 часа в спортните зали, играл за едни от най-големите волейболни отбори по света, а през 2006 година на световното първенство по волейбол се окичва с бронзовия медал. Днес е отдаден на семейството си и на идеята, че спортът е по-добрият начин децата ни да пораснат. При нас е волейболната легенда Евгений Иванов, пушката. Здравей, добре дошъл. Евгений, здрасти. И разказвай какво правиш ти в момента. Общо взето от доста време вече не си толкова под светлините на прожекторите. Ами... Имаме ли 2 часа? Имаме. Ти почвай. Ние ще прекъснем, ако ни свършиш. Добре. Какво правя? С няколко думи опитвам се да карам децата да спортуват. Най-грубо казано, защото за мен спорта дава толкова много, че дори 2 дни може би няма да ни стигнат, за да го обясниме. Спорта възпитава, спорта изгражда едни качества, които, за съжаление, много трудно от нашите деца могат да... може да изградим в днешно време в тях без спорта. Спорта в едни определени граници дори е много здравословен. Той е належащ за всеки един човек, за всяко живо същество. И по-конкретно как се случва това? Защото статистиките ние редовно коментираме, за съжаление са доста стряскащи. Ами да, като погледнем заглъстяването сред децата, обездвижването и така нататък. Как се случва? Посредством кампании, посредством партньори, с които работим вече от няколко години. Организираме спортни мероприятия за деца, организираме спортни празници, такива целогодишни кампании, които върват различни... И това предполагам са различни видове спорт, нали? Не говорим само за... Не говорим само за волейбол. Даже много рядко се включвам чисто в волейболни инициативи. Какво, например? Футбол, тенис, какво различно? Сега, едно от най-важните, които правим, даже може би най-важното, което правим, това е превентивна и изправителна гимнастика против гръбначни изкривявания. Защото това е един много наболял проблем, който обаче е доста неглижиран от страна и на институциите, и на самите родители. Един проблем, който не се вижда с просто око, докато не стане вече наистина проблем, от който не може да се спасиш, за съжаление. Така че превенцията там е едно от най-важните неща. А това се получава, разбира се, следствие на начин на живота на нашите деца. Това се получава просто? При някои е генетично заложено дори. Много малък процент са децата, които са с генетично заложени такива предпоставки да имат някакви проблеми. При останалите се получава, да, от начина на живот, от това, че децата седят прекалено много време пред компютър, от това, че седят с телефони непрекъснато. Да, ето в тази поза, която всички знаем, нали? От това, че в училище вече все по-рядко им се прави забележка. На времето учителите, то си беше като задължение. Да, тяхно... Изправи се. Да, изправи се. Непрекъснато изправи се. Изправи се, докато в един момент, нали, ти вече ти става нормална стойка това нещо. Там го няма. Държавата се грижеше много на времето за тези неща. По какъв начин? Правеха се периодични прегледи. Правеха се, примерно, сега напомняйте, може да им звучи смешно, но ние всяка сутрин правихме физзарядка преди училище. Вярно е. Да. Спомням си. Нещо, което за днешните деца е почти немислимо. И още... Не знам, някои други спомени от миналото. За да бъдем максимално полезни, общо взето, какво могат и според тебе трябва да направят родителите за своите деца в това отношение? На първо време трябва непрекъснато да коригират стойката на децата. Да не позволяват децата да седат прегърбени, да не позволяват да се застояват прекалено дълго пред екрана на телевизора, на компютъра, да седат примерно по 2 часа с таблет или с телефон приведени. Това е пагубно. Отделно трябва да се правят профилактични прегледи. Значи поне веднъж годишно е хубаво детето да се преглежда от ортопед, за да се види дали има пускостъпие, дали има някакво разместване или асиметрии в стави, цялата симетрия на тялото. Защото когато се хване в един много ранен стадий, с правилна работа може да се коригира до някъде това нещо. Когато се хване в по-късен стадий, вече... За цял живот. Да, имах един приятел, между другото, със същото вече усложнено положение с изкривен гръбначен стълб и нямаше какво да се направи, трябваше да го оперират. Да. Но те действително го оперираха и слава Богу, оправиха го, но се стигна до тежки операции, в шини се седя. Абсолютно. Въобще сериозни неща.
Твоите дъщери Сара и Симона как са в това отношение? Спортуват ли с таблетите, компютрите и телевизорите вкъщи? Как се справят? Таблет има, който те не го докосват вкъщи. Това е защото вие не им давате или защото те имат съзнанието, че им е излишно? Ние не им даваме. А как се справя с това проблем, Евгений? Защото сега на родителите е трудно да контролирате непрекъснато децата. За или поне на много днешни родители им е трудно и казват, че направим невъзможно. Значи, аз съм завършил спортен менеджмент и там основното правило е няма начин да няма начин. Значи човек, ако иска, може да постигне всичко. Ма как го правите в това вашия начин? Ами как го правим? Трудно. Трудно, в смисъл, аз не дам обяснение на децата защо не трябва да го правят. Казвал съм им така и така и така и така. Има си правила. Има си правила, които вие трябва да спазвате. И те ги спазват. Това едва ли става безропотно? А, не. Не е мир и спокойствие, когато те искат нещо, пък ние им го забраняваме, но все пак това е задължение на родител, това е отговорност на родителя. Много по-лесно би било да им фрода таблета и им кажа, занимавайте се, не ме закачайте, аз искам примерно да си гледам телевизия или да си върша там някакви мои си работи. Вие 4 часа седете пред компютъра или си играете с таблета. Да, много е лесно. Понякога път е много удобно. Не мога да отрека, имало е случаи, в които имаме някаква спешна работа и казвам, да, ето, вземете таблета. Поиграйте един час с него, но в момента, в който стане един час, казвам, стига толкова, ама тати, съжалявам. Те, колко са големи всъщност към момента? На 13 и на 8 ще станат след един месец. Спортуват ли? Всъщност и двете спортуват, малката ходи на тази гимнастика, която ние провеждаме и която съпругата ми е мотора в всичко, което се случва там. Голямата сама се записа да тренира волейбол. Ага, по стъпките на татко, харесва. Ми не, в смисъл, да, тя тръгва по стъпките на татко, но аз не съм я карал. Умишлено казах, че волейбол няма да я накарам да тренира. Преди това сме я записвали на плуване, на други спортове, понеже тя е много спортна натура. Но волейбол умишлено не исках да записвам да тренира. Ти спомена съпругата ти и не веднъж си казвал, че тя много неща е променила в теб и в живота ти. Да. Какво толкова може да промени една жена в един мъж? Ами, тук малко като клише ще прозвучи, нали, казва, че за всеки един успял мъж седи една жена. Не мога да кажа, че всичко, което съм постигнал в този живот е благодарение на жена ми, но много неща са благодарение на нея. Тя ми даде едно спокойствие във времето, в което аз изграждах професионалната си кариера, че вкъщи всичко винаги ще бъде спокойно. Всичко уредено. Наред, уредено, да, че мога да разчитам на нея във всеки един момент, защото спорта, професионалният спорт изисква ужасно много жертви, ужасно много компромиси. И когато човек ги прави тези компромиси, но не е убеден, че всъщност трябва да ги направи или може да си позволи да ги направи, в един момент веднага дава отражение. Докато аз благодарение на нея винаги съм бил уверен на 100%, че какъвто и компромис да направя, няма да ти струва прекалено скъпо в останалата част от живота, да, личния ти живот. Да, може и така да се каже. Дори в един момент, ако те върнем и малко повече години назад, за което си говорихме преди това, за което си казвал често, също ти си решил, взел си решение, генерално, да обърнеш внимание вече на семейството си, да бъдеш повече с тях, отколкото с професията си. Което е голямо решение, голям ход за човек. Ти ни разказа как се е случило това и историята наистина е силна. Разкажи и за зрителите. Всъщност момента, в който узрява това решение в теб. Да, по една или друга причина ми се прокрадваха такива мисли в главата, че може би е време да се отказвам вече. Но това е решение, което се взима много трудно. Не може ти, когато си живял 20 години, 25 години по един начин, правил си едно нещо, изведнъж да кажеш край и спираш. И живота ти от следващата сутрин започва по различен начин. И как се случи, бях извън къщи, не си спомня, мисля, че на лагер бяхме някъде известно време. Комуникирахме с семейството посредством интернет. И децата не знаят, че се прибирам. Аз звъня на вратата с саковете, отварям малката дъщеря и ме поглежда. Тя мисля, че беше на 3 тогава. И ме поглежда така очудено и казва, ма тати, ти защо си тук, не си на компютъра? И аз си дадох сметка, че детето ме възприема като образ върху екрана на монитора. Тогава на секундата го взех решението. Казах край. Ма действително толкова силно ти повлия, да? Да, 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 да. Като порасне малко твоите, ще видиш как такива неща те удрят право в сърцето. Две думи направо могат да ти обърнат света наобратно.
И ти от деца вика по-другия ден. И аз си казах, край, това е. Добре, а сега вече като отдавна си теглил чертата, има ли нещо, което си искал да постигнеш, а не си успял в рамките на иначе изключително успешната ти професионална кариера? Един спортист, ако каже, че има неща, които е искал да постигне, а не е смисъл. Ако каже, че е постигнал всичко един спортист, значи лъже. Или, за тебе, или не е тия неща? Спортист. Ами много са. Прекалено много са. Аз винаги съм си поставил високи цели. Даже стигнахме до там, че аз исках да се откажа от националния отбор след Олимпиада. Едно от първите ми големи състезания в националния отбор беше Олимпиадата в Атланта 96-та година. Дал си сметка, че това е невероятен форум. Това е наистина, колкото и банално да звучи, върха в кариерата на един спортист. Пак ако вземеш и медал, нали, въобще да не говорим. Но самото участие на Олимпиада ти дава съвсем различна емоция, съвсем различен поглед върху спорта като философия. И си казах, ще завърша кариерата с националния отбор след Олимпиада. Само че така се случи, че ние на следващите две Олимпиади не успяхме да се класираме. До такава степен вече се бях обезкуражил, че даже 2006 година казах, аз приключвам с националния отбор, не мога повече. След това обаче, благодарение на някои мои колеги, се върнах в националния отбор, успяхме да се класираме в Пекин. И реално след Пекин аз наистина направих това, което исках. Благодаря ти много, Евгений Иванов, пушката. Как ти казвам името в синхрон? Това не се случай ли работа?